Човек трябва да обърне внимание на водата, която пие и колко вода пие. Водата регулира всички телесни функции, включително отстраняване на отпадъците и токсините. Дехидратирането причинява стрес, а стресът повече дехидратиране. Огромна заблуда е заместването на вода с безалкохолни напитки, сода, чай, кафе и други такива. Дехидратиращите им съставки извличат и водата от резервите в организма и водата, в която са разтворени, и човек става зависим от тях и изчезва желанието да пие вода. Храносмилателните оплаквания и констипацията са най-ясният сигнал за обезводняване. Тогава липсва нормалното количество вода за преминаване на изпражненията през червата. Една от функциите на дебелото черво е изтегляне на водата от тях. Често объркваме чувството на жажда с чувството за глад и яден тогава, когато трябва да пием вода. Безалкохолните напитки не отоляват жаждата, водят до повишено отделяне на урина и вместо да се задоволи жаждата като нужда от вода, безалкохолните напитки обезводняват организма. Пиейки ги, хората са все по-жадни, но заместват жаждата с глад и ядат повече, отколкото е необходимо.